Министерство на транспорта, информационните технологии и съобщенията представя Цифровизация 2013. Здравейте! В следващите минути на вашите въпроси за цифровизацията на телевизионния ефир ще отговарят нашите експерти. Професор Кирил Конов, дългогодишен експерт по електронни съобщения, и госпожа Дора Тонева, експерт от Министерството на транспорта, информационните технологии и съобщенията. Ето какво попитахте вие. Какво не знаете за цифровизацията? На 1 март или на 1 септември започва цифровизацията. Мен как ще ме засегне? Повече програми ще има ли? Цифровите предаватели вредят ли на здравето? Професор Конов, кога започва цифровизацията? На 1 март или на 1 септември? Излъчването на ефирните цифрови телевизионни програми започва на 1 март тази година. А на 1 септември е предвидено да се спре разпръскването на аналоговите телевизионни програми. В периода от 1 март до 1 септември зрителите ще могат да приемат както аналогови телевизионни програми, така и цифрови телевизионни програми. Този период е предвиден, за да могат зрителите да се подготвят за приемане след 1 септември само на цифрови телевизионни програми. Хората се интересуват, ще могат ли да гледат повече програми? Излъчването на цифрови телевизионни програми е предвидено преди всичко за тези зрители, които досега приемаха аналоговите ефирни телевизионни програми. Характерно за цифровата телевизия е това, че в един телевизионен канал вместо една аналогова телевизионна програма могат да се разпространяват повече, например 7 или 8 цифрови телевизионни програми. Цифровият сигнал на тези няколко телевизионни програми, които се излъчват едновременно от един телевизионен предавател, е прието да се наричат мултиплекс. В България са издадени 6 разрешителни за мултиплекси, което означава, че ако всичките тези 6 мултиплекси се запълнят с телевизионни програми, зрителите от ефира ще могат да приемат между 40 и 50 телевизионни програми. По-добра ли ще бъде картината при цифровото разпръскване на телевизионния сигнал? Да, безусловно да. По-добра ще бъде картината, тъй като цифровия сигнал се характеризира с по-висока устойчивост към смущение. Това означава, че при приемането на цифрови ефирни телевизионни програми няма да съществуват характерните за аналоговата телевизия смущения. Цифровите предаватели вредят ли на здравето? Хората могат да бъдат абсолютно спокойни, че при приемането на цифрови телевизионни програми няма опасност за здравето, тъй като цифровите телевизионни предаватели, също както и аналоговите телевизионни предаватели, са разположени далеко от жилищни райони. Освен това, при изграждането им много строго се спазват нормите за радиопредаватели, излъчващи радиосигнали. В техническо отношение, с по-стари телевизори ще може ли да гледаме цифрова ефирна телевизия? За съжаление не. По-старите телевизори са пригодени само за приемане на аналогови телевизионни програми. Също се отнася и за по-новите телевизори, които имат вграден декодер по стандарта MPEG-2. За да се приемат излъчваните цифрови телевизионни програми, трябва да има декодер, работещ по стандарта MPEG-4. Такива декодери приставки е прието да се наричат сет-топ боксови и те могат да бъдат закупени от магазините за телевизионни приемници. Добре е да има меню на български език. Нека видим как се свързва декодерът към по-стари модели телевизори. Някои от по-старите телевизионни приемници имат само антенен вход. За да може към такъв телевизионен приемник да се включи MPEG-4 декодер, е необходимо в декодера да има вграден модулатор. Изхода на модулатора е написано RF out, което означава високочастотен изход на сигнала към телевизора. Включването става с помощта на антенен кабел, RF кабел. Единият край на кабела се включва в изхода на модулатора, а другия край на кабела се свързва към антенния вход на телевизионния приемник. След като MPEG-4 декодера е включен към телевизионния приемник, е необходимо той да се настрои на канала, на който MPEG-4 декодера предава сигнала на избраната телевизионна програма. За целта с дистанционното управление избираме един канал в телевизионния приемник, който е свободен и чието номер можем свободно да запомним. И с ръчната настройка търсим сигнала на декодера, докато на екрана се появи картината от декодера. Как ще и въпросът с по-новите телевизори?
По-новите телевизори имат аудио-видео входове. Тяхното използване гарантира по-високо качество на картината и на звука. Най-често използваните входове в телевизорите и изходи на MPEG-4 декодера са SCART куплунги и Cinch или RCA куплунги. SCART куплунгът има много контакти, а RCA куплунгът е отделен за звуковите стереосигнали и за видеосигнала. SCART куплунгът е винаги на задната стена на телевизора, а RCA куплунгите могат да са на задната стена, на предната стена и даже отстрани на телевизора. За свързване се използва кабел, според вида на входа на телевизора и изхода на MPEG-4 декодера. Той може да бъде SCART-SCART. При такъв вид кабел, обикновено при включване на декодера, той автоматично превключва телевизора към приемане на програмите, без да е необходимо да се избира с дистанционното режим аудио-видео. Някои MPEG-4 декодери имат два SCART изхода. Трябва да се използва този изход, на който пише TV. RCA-RCA. Включването става под цвят на жаковете и буксите. RCA-SCART. SCART-RCA. След като декодерът се включи към телевизора, към него трябва да се свърже антената. Ако досега се е приемал аналогов сигнал, то просто антенният кабел от телевизора се премества и се включва към декодера. Включват се MPEG-4 декодера и телевизора и чрез менюто на дистанционното на декодера се избира автоматична настройка. Какво правим в случая, когато не се е приемала ефирна аналогова телевизия? Когато не се е приемала ефирна аналогова телевизия, трябва да се инсталира телевизионна приемна антена. Най-удобно е в такъв случай да се използва стайна антена. Стайната антена се поставя в близост до MPEG-4 декодера. Ако и с такава антена приемането е нестабилно или приемането е невъзможно, то трябва да се използва активна стайна антена. Място, на което се поставя антената, трябва да е такова, че нивото на приемания сигнал да е максимално. Освен това, приемането да не се влияе от движението на хората в стаята. Ако и с активна антена приемането е нестабилно или невъзможно, то трябва да се използва външна антена. Трябва да се знае това, че при аналоговото приемане на телевизионни програми антената беше ориентирана хоризонтално, то при приемането на цифрови телевизионни програми антената трябва да бъде ориентирана вертикално. Всичко за цифровизацията на цифровизация.bg и телефон 0700 123 44. Какво не знаете за цифровизацията? Ще си купувам нов телевизор. С него може да се приема цифрова ефирна телевизия, нали? Най-новите телевизори обикновено са с цифров тунер, с вграден MPEG-4 декодер, обозначен с DVB-T. Тези телевизори могат безпроблемно да приемат ефирна цифрова телевизия. Дали телевизора има MPEG-4 декодер с цифров тунер, може да разберете от характеристиките на продукта. Но има телевизори с плосък екран, които са по стандарта MPEG-2. В този случай се налага използването на MPEG-4 декодер. Тъй като телевизорите с плосък екран обикновено са с вход за висока разделителна способност HDMI и MPEG-4 декодера е желателно да приема и HD програми. Сега вече знаете как точно да настроите телевизора си, за да приема цифрова ефирна телевизия. Да чуем още въпроси. Ще има ли такси? Ще има ли такси? Ще има ли такси? Госпожо Тонева, както видяхте, въпросът, който вълнува най-много зрителите, е дали ще трябва да заплащат за цифрова ефирна телевизия. За програмите, които ще се гледат чрез ефирна цифрова телевизия, не се предвиждат такси. Какво да правят хората, които не могат да си позволят MPEG-4 декодер? За тях държавата е предвидила комплекс от мерки, които ще помогнат лицата с специфични социални потребности, които са получили целева помощ за отопление за сезон 2012-2013 година. Тези лица имат право на безплатен ваучер на стойност 60 лева за закупуване на декодер. Каква е процедурата за кандидатстване за ваучера? Гражданите трябва да декларират, че техният телевизор няма възможност за приемане на цифрова телевизия. Декларациите ще бъдат раздавани със съдействието на служители на Агенция за социално подпомагане, а получаването на самите ваучери ще стане на 2 етапа, които ще покрият различни райони на страната. За съответния район гражданите могат да получат информация на телефон 0700 12344 или на цифровизация.bg. Сега вече знаете всичко за преминаването към цифрова ефирна телевизия от 1 септември. Ако все още имате въпроси, не се притеснявайте да ги задавате на нашата открита телефонна линия или на страницата ни в интернет. И накрая, още веднъж най-важното накратко. Досега в България ефирно се е разпространявала единствено аналогова телевизия, приемана с обикновена стайна или външна антена. От 1 март тази година започва едновременно ефирно излъчване на аналогов и цифров сигнал, наречено Simulcast.
За да се подготвите за преминаване към ефирна цифрова телевизия, проверете дали вашия телевизор има вграден MPEG-4 декодер. Ако няма, се налага да закупите външен MPEG-4 декодер, наречен Set Top Box. След необходимите настройки, вие ще можете безпроблемно да гледате ефирна цифрова телевизия след 1 септември 2013, когато излъчването на аналоговата окончателно спре. Всичко за цифровизацията на цифровизация.bg и телефон 0700 123 44.